Уважаеми колеги, приятели, родолюбци и патриоти, добра среща в задните на художествена галерия Кесалак. За мен е изключителна чест, че галерията е домакин на тази изложба. Изложбата се казва «Спомен за героите», посветена на 152 годишнината от подвига на четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Това обаче е един по-особен поглед към темата. Тези дни по друг повод имах така възможност да размисля върху образованието и възпитанието на нацията. Образователният процес в българските училища приключва някъде около 25-та до 30-та година на човек. Ами след това? След това има едни неща като изкуство, култура, има културни събития, културни институции и събития като това тази вечер, които имат така необяснимата, странната способност да внушават, да пораждат емоции, да внушават послания и по този начин да формират личности и характери до края на човешкия живот. Беше истинско удоволствие да направим тази изложба за пореден път. Не всяка година успяваме да ви представим нещо свързано с отчетите на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. И това, което ще видите днес, е продължение на една идея, която се породи преди две години, когато отбелязахме 150-та годишнина от похода на четата. И тя се състоеше в това да подготви Националния парк музей Шипка Бузлуджа, едно издание книжно, в което да събереме всички паметници, които са построени на територията на Република България, свързани с тази легендарна чета. Започна подготовка за... Тоест започнаха в края на 2017 година, подготовката започна с това. Изпратихме уведомителни писма чрез областните управители да установим на територията на всяка административна област какви обекти има. Впоследствие и с тях на помощ, и с наше разузнаване, което екипа на музея извърши. До есента като цяло локализирахме къде се намират тези паметници, паметни плочи. И в рамките на няколко пътувания успяхме да ги заснемаме. С повечето снимки, които ще видите, са дело на нашия вече пенсиониран колега и фотограф Петър Бакалов. Изданието така или иначе още не е видяло бял свят. Да се надяваме, че това, което правим сега, ще ни подтикне да довършим работата. Изложбата има за цел не толкова да разкажем за бойния път на четата, той е достатъчно добре известен, за съжаление доста кратък, както и резултатите от нея, а да покажем по какъв начин признателните поколения са увещевили преклонението си пред светлото дело на тези незабравими момчета, които Хаджи Димитър Стефан Караджа в началото на юли 1868 година повеждат на бой с тиранина, който в нашия случай е Османската империя, или по-кратко казвам Турция. Условно можем да разделим тези паметници на три групи. Такива, които са издигнати по бойния път на четата, т.е. всички пет сражения, които тя води, са увековечени с наистина един помпозни паметници. Това са паметниците в преместността Янково Гърло, източно от днешното село, Вардино Свищовско, паметника при Карапановата кория, паметниците при Карай село Карайсен и при Канлъдере, те са два. И разбира се, нашия красив паметник на Брат Бузлуджа, който всеки един от вас познава достатъчно добре. Другата група паметници са тези, които са свързани с двамата войводи. В
първоначално аз мислех, че Хаджи Димитър е като че ли по-популярният герой. Ако ще ги измерваме по броя на паметниците и паметните плочи, но се оказва, че всъщност Стефан Караджа е много по- така, му води днес и днем с няколко гърди напред в това отношение. Паметниците на Хаджи Димитър са 6, а тези на Караджата са близо 20. Обяснението е много просто и голямата част от тях са локализирани основно като изключим родното му място, което съвсем обично се нарича Стефан Караджово. Са локализирани основно в Добруджа, в Североизточна България. Такива паметници има в Силистра, в Варна, в Добрич, в Шумен. И причината за толкова много е, че след края на Първата световна война, тъй като дълги години се е смятало, че Караджата е роден в град Турча, един град от долното течение на река Дунав, и много от българите го смятали за добруджанин с произход. Поради тази причина, след края на Първата световна война, в окупирана от Румъния Добруджа е създадена вътрешната добруджанска революционна организация, която взима за свой патрон именно Стефан Караджа, за да въодушевява българските революционери в борбата им срещу румънската окупация. Това е причината наистина да има толкова много паметници, свързани с него в този район, пропуснах да отбележа Руса и Каварна. Третата група паметници са тези, които са свързани с отделни четници, участници в четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Десетина са те на броя, част от тях също са представени. Освен обаче този разказ, по принцип се зароди и идеята, разказвайки за паметниците и това по какъв повод са издигнати, да се предостави информация за авторите, защото голяма част от тях са едни прекрасни произведения на изкуството. Това сега малко ми създава проблем обаче да се вземе тази информация, но е хубаво да го направим, защото това показва и отношението на българските творци по принцип към темата. Ако ги делим по друг показател, паметниците могат да бъдат разделени на такива, които са построени до 1944 година. Това е по-големия масив от тях. Втората голяма група са правени в периода между 1944 и 1989 година. А най-новите са естествено след 1990. Най-стар от всички е кръстът, който сестрата на Стефан Караджа издига в негова памет в родното му село. Той е от 90-те години на 19 век. А последните паметници са пак на Стефан Караджа. Те са от 2015 година, два каменни бюста, които са поставени в района на община Средец, в село Ичме, в село, родното село на майка му, момента ми скочи от главата, и в една местност, близо до град Средец. Това са последните два паметника, поне за които ние знаем. Докато събирахме информацията, излезе наяви и още нещо. Така да се попълни картата. В ляво от мен има един винил, на който е показана карта на Република България и с червените точки са маркирани местата, където са концентрирани тия паметници. Ако обърнете внимание, ще ви направя впечатление, че вероятно в по-голямата част от територията на България такива паметници се липсват в градове като Пловдив, като Пазарджик, като Кюстендил, Благоевград, Северозападна България. И идеята на тази изложба е, дай Боже, на бъдещото издание е да и ако може и да потикне и да провокира намерението на някой да изгради подобни монументи, независимо от това дали от съответното населено място има човек пряко свързан с четата. Защото това в крайна сметка няма чак такова голямо значение. Най-голямата концентрация на подобни паметни знаци имаме в Русе, тук разбира се около Казанлък, но за Русе е съвсем обяснимо, все пак там се е повел процеса срещу по-голямата част от заловените четници. Там са и избесени. Понеже след няколко седмици тук използвам момента, че има представители на Стоянската бригада, освен че утре също ще бъдат с нас на Бузлуджа, вероятно в началото на август ще посетят и местността Кадрафил, край село Свежен, където местните хора пазят спомена, че Хаджи Димитър е всъщност починал и погребан там. Ние като професионалисти, естествено за нас няма спор къде е паднал във вода, това е връх Бузлуджа, но все пак и това паметничко, което там е изградено през 30-те години на 20-ти век, също е включено, защото в крайна краища то фиксира наистина спомена за
голямо събитие, свързано с нашата национална революция. Друго важно нещо, което искам да ви кажа, то е съвсем прясно. Вчера излязоха едни данни от едно социологическо проучване, което не че е поръчал музей, а просто използвахме сега добри приятели в една от водещите агенции, които се занимават с подобни изследвания и включиха един въпрос за това каква е първата асоциация, която във всеки един от запитваните името Бузлуджа събужда. Анкетата е правена между 800 човека, представителна извадка е. За съжаление се оказва, че само 2,6% от питаните са отговорили директно Хаджи Димитър. Има и 2,7%, които го свързват с някаква битка. 27% отговарят, че нищо не им говори това място, това име. Останалите са различни производни, като почнете от чинията, паметника, пак чинията, разберете, Бузлуджански конгрес, една политическа формация, на която сега няма споменаваме по обясними причини, и въобще комунистическата идеология в най-общия смисъл на думата. Това, разбира се, се случва в ситуация, в която все пак баладата Хаджи Димитър все още изучава българските училища, т.е. няма как децата по един или друг начин да не са чували поне името на един от отговорите. И това означава, че ние имаме много работа за вършене. Защото е очевидно, че спомена за тия момчета, колкото и на нас да не се иска присъстващите да е силен, се оказва, че май не е точно така. Това го казвам не заради друго, ами защото върхът, където финалното сражение на това голямо усилие и паметта за Хаджи Димитър в случая е свързана с едно друго голямо събитие от националната история, може би едно от най-големите, това е съединението на Княжеството България и Черномелия. Тази година, няколко седмици ще обележим 135-та годишнина от този важен национален акт. Именно през 1885 година организаторите на съединската акция, начало с един от апостолите на Бузлуджанското въстание, Захари Стоянов, организират един масов събор на Бузлуджа, използвайки и превръщайки името на Хаджи Димитър в икона и знаме на групите за съединение. Анкетата, за която преди малко споменах, показва, че това е един класически пример за това как един национален символ, какъвто несъмнено е бил връх Бузлуджа за българите, натварен с такива важни събития, свързани с българското освобождение и обединение, в последствие е подменен и в наши дни повечето наши самородници очевидно го свързват с всичко друго, но не и с паметта на хората, които са ляли кръв за България и в последствие се направи така, ние в Казанлък да не сме източно-жумилийци, но и да бъдем българи. То до някъде има и някаква ирония, защото в крайна сметка границата между Княжеството България и Източно-Румелия минава на няколко стотин метра от лобното място на Хаджи Димитър. Той е бил на източно-румилийска територия, образно казано. Така че изложбата е посветена на това и аз също ще се постарая с моите колеги да направим всичко възможно тя да посети максимално много места, за да можем да говорим за всички тези събития и на много всичко това провокира желанието ни да изграждаме паметници, да пишем книги, да правим филми и въобще да правим такива неща, които по един или по друг начин да ни припомнят за тези смели момчета, които в крайна сметка са си дали това, което е най-скъпо за всеки един човек, живота и тия неща не са патетични, защото те са го прави с пълната увереност, че отиват да освобождават своите брата. Тази изложба е плод на усилията на екипа на музея, за благодаря на колегите, които бяха ангажирани пряко и косвено с нейната подготовка. Освен информацията по таблата, сме направили една малка витринка, в която сме показали различни филателни продукти, които се издържат през години. Това са марки, пощенски карти, които също са форма на памет. Благодарим, разбира се, и на нашите добри приятели от художествената галерия, които за голям път бяха домакини на събитието и всъщност те аранжираха изложбата. Трябва да благодарим и на нашите приятели от Вифор, които не знам какви са ми сега тук, за дизайна, който ни предложиха този път, различен както винаги, интересен. А тук в дясно виждате три момчета, защото това е Хаджи Димитър с двама от двете четници.
заради ситуацията в страната, утрешния ден трябваше да отбележим, ще отбележим подвига на Хаджи Димитър на връх Бузлуджа, но поради обясними причини традиционните за събитието, възстановка на самия бой и обредния купан няма да се състоят. Но все пак Националното дружество Традиция и техния регионален клон в Казан ги поканихме да станат част от събитието, още повече униформите, които ги виждате, са съвсем нови. Това е един съвместен проект техен с Министерството на отбраната, за който аз имам основен принос с Стефен. Идеята беше да се отпуснат средства, които бяха отпуснати, за да се изработи определено количество униформи, максимално близко към автентичните, с които са били облечени четници тогава. И другата група униформи трябваше да бъдат такива, свързани с отбраната на Шевченския полк, т.е. с руско-турската война. Униформите са готови и като виждате на тия наши живи манекени, да се надяваме, че следващата година, когато всичко ще бъде наред, те ще участват в реалните бойни действия, така че благодаря за присъствието. Това е един своеобразен жест към всичките усилия, които дружеството Традиция през годините полага за опазването и така визуализирането на определени събития от българската история. Когато говорим за темата Хаджи Димитър Стефан Караджа, тази година имаме един малко по-различен прочит. Аз би го нарекал художествения прочит, тъй като на различни места в страната различни автори представят почита през различни времена от нашата история, почита към Хаджи Димитър, Стефан Караджа и тяхните съратници. Нещо, което ми прави силно впечатление, че действително понякога естествено и емоционален от това, което спомена доктор Ангелов от изследването на тази агенция, познаваме слабо историята си. Но ако познаваме слабо историята си, още по-лошо е, когато ние през годините пренасяме по некоректен начин. И затова силно се надявам, когато говорим за патриотизъм, за национално самосъзнание, като общество да имаме възможността да говорим повече вкъщи, защото няма как да се надяваме само в училище нещата да се случват. Обидно е, 2% е половина да знаят, че този връх се нарича Хаджи Димитър и да се асоциира единствено и само с една политическа партия. И спирам до тук по разбираеми причини.